медиатор за медиите, такива каквито. Здравейте, слушате предаването медиатор на Асоциацията на европейските журналисти и България. Излъчваме онлайн по блок радио Землянка. Аз съм Илия Вълков. Днес гости в студиото са Ана Турлакова, журналист от Стара Загора, Мариана Иванова, журналист от Сливен, Спас Пасов и Диан Божитаров, журналисти от Варна. Днес темата ни е свързана с регионалната журналистика, като повода да ги съберем е срещата ни от миналата седмица на Асоциацията на европейските журналисти, свързана с темата с саморегулацията в медиите и проблемите на медийната среда в България. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Трудно ли е да бъдеш журналист в Варна, Сливен и Стара Загора? Какво е по-различна ли е журналистиката? Там поне вие имате наблюдения за това какво се случва в София на жълтите павета и най-често темите и проблемите, които излизат в новинарските емисии, са съсредоточени именно с пъпа на властта, която се намира тук. Пък има страшно много неразказани истории, които не влизат в основния поток от новини в централните емисии на големите телевизии. Аз не мисля, че е по-лесно или по-трудно. То изобщо си е трудно да си журналист в България в днешно време. И това, че си журналист не в София, в някакъв друг по-малък град, има и своите лоши неща, защото натиска може да е по-голям, по-малкото пространство го предполага, но пък има и своите хубави неща, защото понякога си по-свободен да казваш неща, които в националните медии трудно минават като информация и да разказваш точно тези истории, за които и вие говорите. Честно казвам, аз доскоро изобщо не съм смятала да работя сериозно за някои по-централни национални медии. Знаете ли защо? Заради дългогодишния си журналистически стаж и впечатленията си, многобройни, знам, че твърде много редакторска намеса с више има в режисирането на цялата информация, която тече през тези национални медии. Затова винаги съм смятала, че да работиш в една малка провинциална медия е много по-добре, тъй като ти дава повече възможности едно да си общуваш с нормалните хора и да не губиш своята връзка с истината и реалността. И второ, да казваш неща, както и Ани каза, които иначе няма как да излязат в ефир. Освен това, знаете ли, много интересно как когато някакви видни политици идват в провинцията, те изтърват някакви неща, които иначе трудно могат да си пробият път през националните медии и тези придворни журналистки, които непрекъснато кръжат и с възхита така гледат в очите националните политици. Но отскоро просто не знам дали си заслужава човек да се занимава с медии в България, независимо къде. Понеже натиска става зловещ, а разрива с нормалните човешки проблеми на българина, демографския срив, това, че младите хора не искат да имат деца, защото не могат да ги подсигуряват, безработицата, жълтите стотинки на пенсионерите, кошмара в здравеопазването, всичко това е толкова обезсърчително и някакси всички се правят, че не забелязват това. Това, за жалост, напоследък се транспонира и в провинцията и натиска върху журналистите става все по-чудовищен. Неща, които аз съм си позволявала спокойно да говоря, независимо, че съм работила в една общинска медия, сега просто няма вече как да ги кажа, защото шефа ме гледа лошо и вика, бе ти я да внимаваш повече, защото утре може, нали, аривидерчи. И всичко това е един голям кошмар, в който ние сме потопени, но той кошмара не е за журналистите. Той е кошмар за останалите повече, защото ние някакси като човешки единици ще си решим въпросите, обаче какво правим с истината, отново казвам, в тая държава, какво правим с медийната среда, която някой казва, че само информирала, пък аз твърдя, че тя създава нагласи. И страшно е в момента, затова очевидно нещо трябва да се прави и то няма да дойде централно с Више, ами ще трябва някакси да си направим някакви наши си мрежи на подкрепа и съдействие. Господа, вие чувствате ли се по-защитени от това, че
сте щатни кореспонденти на две национални медии. Спасе на Капитал, Дянов вестник сега работи. По-защитени, да, може би до известна степен. Те проблемите с свободата и зависимостта горе-долу са сходни, са еднакви. Дали си София, дали си някъде извън София. Общо взето медията зависи от финансовите си източници. И формален натиск, и неформален зависимости. Може би малката разлика, може би малката, като аз съм работил и тук в София и сега във Варна, мога да направя макар така едно бегло частно сравнение лично за себе си. Може би разликата е това, че в един по-малък град, тъй като хората са по-малко, общо взето, да кажем, тия, които пишат, говорят и за тия, за които се пише и се говори, са един малък кръг хора, всички се знаят, всички се познават. И много често има някакви опити за такъв личностен някакъв натиск. Той може да бъде с мек, с кадифена ръкавица, но се пробват различни форми на, примерно, да не излезе някакъв материал, да не го напишеш, или пък да не задаваш там, да не питаш. Нали, то не е излъчно да бъде свързано с нещо тежко, нали, с нещо, някаква заплаха голяма, но се пробва някакъв натиск, нещо, което така да ти стане, да не се чувстваш комфортно и спокойно. И докато се ми струва, че в София, поради това, че е по-голяма средата, този натиск го няма. Но там пък съответно също има други проблеми. Тоест има някакъв натиск на общността, който се чувства. Между хората, тъй като се познават. Спас. Аз се опитвам да гледам положително на възможността да се работи от провинцията за голяма медия. Поради възможността да чувстваш подкрепата на голяма медия, работейки далече от София. Оказва се, че това е все по-необходимо и все по-важно, особено през последните години, защото много разследвания, много работа по, да кажем, провинциални проблеми, се оказва невъзможно, ако нямаш гърба на една голяма солидна медия, която би могла да застане за теб. Това е в голяма степен проблем на журналистите, работещи извън София. Често казано, не ми се е случвало да бъда спрян да работя по някаква тема. Точно обратното. Вероятно, такова е било щастливото течение на обстоятелствата при мен и да продължава. Но по много от темите, по които съм работил, това нямаше да бъде възможно, ако наистина нямах зад гърба си голяма медия, независимо коя в случая, не говоря само за медията, за която аз работя. Освен това, работейки за голяма издателска група, позволява регионалните проблеми да бъдат разказани, да бъдат интерпретирани по начин, който е достъпен за аудиторията в столицата, в София, което също се оказва важно, колкото и да говорим за разделението между столична и извънстолична журналистика. Важно е, защото провинцията така или иначе чува столицата, важно е столицата да започне да чува провинцията. И според мен точно това е връзката, която трябва да бъде възстановена, защото аз си спомням времето, започнах да работя като журналист в края на, т.е. не в края, в първата половина на 89-та година. Това беше времето, в което все още имаше силно развита мрежа от регионални медии, които си бяха чисто, те бяха част от апарата, част от пропагандната машина на режима тогава. Но беше апарат, който работеше по моите спомени перфектно. Имаше мрежа от младежки издания, имаше мрежа от регионални издания, имаше електронни местни медии, имаше печатни медии, доста големи, защото момента, в който започнах да работя в регионалния вестник Народно дело във Варна, това беше началото на 90-те, това беше вестника с най-голям тираж в България. Точно тази система от регионални медии обаче беше разсипана по-късно. Не съм привърженик на теориите на конспирацията, но ми се струва, че не беше случайно, защото по този начин се нарушава многогласието на медийната среда. Концентрират се мненията, позициите, възможностите за управление на информацията. Тя е много по-канализирана. И в този смисъл възстановяването на регионалната журналистика и на кореспондентските мрежи на големите
столични издания са важен проект, защото така ще се обърне комуникацията малко в обратна посока от провинцията към столицата. Ана Торакова имаше една реплика. Хванах се за това, което Спас каза, че е хубаво и столицата да чува регионите. А въпросът обаче как, по какъв начин точно стига информацията, защото аз работя за една от големите национални телевизии, съм кореспондент. Доста често на мен, например, ми е трудно да обяснявам на продуцентите, че нещата не са точно така, както на тях им се струват от техните нюзрумове в София. И понякога, за да направиш дадена новина, за да влезе някаква информация все пак в информационния поток, до голяма степен тя отразява и реалната ситуация, но отразява и това, което на момента е нужно на продуцента, ако ме разбирате какво искам да кажа. Не казвам, че се подава невярна информация, казвам, че тя често може да бъде погледната от един определен ъгъл, който точно в този момент устройва редакторското решение на някого. Тук идва и проблема с финансирането, защото ако не си щатен кореспондент, както е в моя случай, например, ти работиш на парче. И понякога, за да вземеш този хонорар, ти всъщност се съгласяваш на това нещо. Не казвам, че го правят всички, не казвам, че се случва често, но това е един механизъм, който при всички положения изкривява информацията, която стига от регионите до София. И аз в тая връзка само ми хрумна нещо много бързо да добавя, че както националните политици се отнасят с така презрение към, примерно, своите колеги, регионални представители по места, областни координатори на партии, председатели и тем подобни, по същия начин ми струва, че така националните медии с едно пренебрежение и превъзходство и лека доза презрение и неразбиране, разбира се, се отнасят към хората, които работят за тях, и то как много сериозно и сърцато работят в провинцията. Там при истинските хора и при истинските проблеми на тази държава, те далеч не са концентрирани наистина на жълтите павета и около тях. Другото нещо, което то няма връзка с това, което в момента обсъждаме, но... Не има връзка, защото... Като ставаше въпрос за така финансовите бариери, които не се поставят, те са част от целия комплекс от така начини да бъдем цензурирани. Те са твърде разнопосочни и много добре така измислени, точно като един цялостен комплекс. Сукроци с облаго, с малко кютек, ако се наложи, нали? Фигуративно казвам. Но знаете ли, аз пак за себе си, за пръв път аз се усещам как при мен сработва някакъв тип автоцензор, от което аз се чувствам ужасена. Това ми се случва за пръв път. През тези 25 години е имало немалко случаи, в които е било напрегнато, тежко, драматично. Ти е трябвало да вземаш решение на чия страна заставаш. Но аз за пръв път усещам как при мен, не знам, може би заради възрастта, а може би и заради времената, започва да сработва нещо такова. Абе, аз сега това тук малко, нали, ще го финтирам, защото то пък, нали, в края на краищата всеки храни семейство и трябва моята частна агенция да оцелява и такива едни неща, което е изключително неприятно, и аз никак не се чувствам горда с това. И го казвам съвсем откровенно за себе си. Смята ли, че икономическата среда и кризата оказа сериозно влияние върху медийната среда и най-вече върху медиите в страната, понеже първите съкращения, които се правят, са на кореспондентите. Една редакция, ако тръгва да прави, да урязва някакви разходи, първо съкращава кореспондентската мрежа, след това уволнява фотографите. Поне вестниците. Да, те са след чистачките, вероятно. Хората, които наистина вършат тежката работа в провинцията и правят истинските тежките новини, които отнемат страшно много енергия, време, интелектуален труд, сърце и щото си наживо там при най-тежките проблеми на хората. Спас. Аз съм сигурен, че един от най-сериозните удари, които финансовата преса нанесе на журналистиката извън столицата, беше върху качеството ѝ. Пада и пораженията върху качеството на журналистиката извън столицата на практика съсипаха възможността и да изпълнява функциите си такива, каквито ги има. Защото медиите и журналистите, поне това е моето убеждение, трябва да могат да имат възможността да задават въпроси от името на гражданите.
Ако медиите не успяват да го правят по достатъчно ефективен начин, ако не го правят достатъчно качествено, точно тази функция, основна функция на медиите, е нарушена вече. Тя на практика е нарушена и така, особено в по-малките градове в страната, пък и в градове като Варна, регионалните медии се превръщат в рупори, в високоговорители на корпоративни и политически интереси с много тясна бленда. Ако погледнете вестниците, печатните издания са доста условно казано вече медии, но ако погледнете какво се случва с онлайн медиите, с сайтовете, там тази картина е особено ясна и особено отчетлива, защото всеки един от тях обслужва един от местните политици с най-сериозно влияние и с най-големи финансови възможности. Печален е фактът, че дори в големите градове това се случва точно по този начин. Преди година едно изследване на медийната среда на Асоциацията на европейските журналисти показа, че 9 от 11 млади журналисти в България работят в столицата. Което означава, че така наречения човешки ресурс е под критичния си минимум в провинцията. От там нататък започва да се усеща все по-ясно липсата на идеи, липсата на модерно мислене и липсата на модерно писане и говорене в медиите. И това пък вече има другия рефлекс, че гражданите престават да чуват гласа си и престават да гледат на медиите като възможност да се самоорганизират, да чуят сами себе си и да получат обратната реакция на собствените си недоволства и това, което ги дразни в... И ги вълнува, да. И ги вълнува. Господин Божидаров, това нарушава цялостната медийна среда, медийната картина. Да. Ами, всъщност, сега тя на медия, за да бъде интересна и колкото се може повече независима, тя се прави с пари, нали, журналистическия труд. То и тук не говорим само за възнаграждение на самите журналисти, а говорим за целия ресурс, за изключително голяма материална обезпеченост. Те са и бизнес организация, медиите. Бизнес организации, да. Трябва екип, трябва много голям екип. Това важи съответно по места. Ако имаш един човек или нямаш човек, просто няма как съответния, нали, ако е медия, да кажем, държи един кореспондент или пък някаква регионална медия, която няма хора, просто няма как да бъде качествена. Но според мен има един друг проблем, свързан с тая, да го кажем, София-центричност на целият дебат, който тече в медиите, но не го задават само медиите. По принцип не пречи на една медия, дори столична да е, да отразява нещата, които се случват извън столицата. Нищо не пречи. Обаче има нещо друго, което то не зависи от парите. То не зависи от парите, зависи от нашия менталитет, зависи от, може би, културата ни, от, говорим, по принцип, на нашето общество. Не конкретно на медиите. Защото всички са така, и политиците са така, и журналистите, и, да кажем, някакво гражданско общество, нали, ако го има вече въобще у нас. Така сме устроени да мислим, че всичко, което важно, което интересно се случва у нас, се случва в столицата. А другото просто не е. Или то е просто функция. Периферия. Провинция. Сега, ние не можем да кажем, че примерно в Каспичан се случва нещо по-важно, отколкото в София. Не е така. Или във Варна, нали, по-големия град се... Да, то не е сигурно. По-големия град се е по-голям, но всъщност и там текат много интересни процеси, слушат се много интересни неща, живеят интересни хора, които могат да кажат много, много неща, много умни. Когато разговаряш с един човек, някакъв там байчо, първо не го срещнеш на улицата в някое село, той ти казва много по-интересни и мъдри неща, отколкото професора политолог, който всеки ден стои в някое студио и само сменя. Така наречените говорещи глави, които се редуват от едно студио. Които са един автобус и обикаля студията и вестниците. Да го речем маршрутка. Маршрутка, да. Ние говорим сега за качеството на регионалната журналистика, обаче дайте да не се лъжим, качеството изобщо на журналистиката пада катастрофално. Нали, ние казваме в регионите няма хора, няма обучени хора, няма качествени хора.
На мен ми се струва, че същото можем да кажем и за софийските медии, и за това какви хора се наемат и на какви хора се дава глас, и как всъщност качествените журналисти с много опит нещо изчезнаха от медийното пространство напоследък. Сега, това може да е въпрос на личен избор, разбира се, заради всичко, което се случва в нашата професия, но може и да не е. И това според мен е много опасна тенденция. А иначе да, качеството на журналистиката е такова, каквото е качеството ни на живот в крайна сметка. Общо взето са ясни механизмите за натиск и влияние на политиката и бизнеса върху редакционната политика на медиите. Най-често се обаждат на шефовете на отдели, главни редактори, пък дори собственици на медии в столицата. Но какъв е натиска, какъв е механизма на натиск, който осъществяват местни общини или бизнесмени върху регионалните журналисти? Има ли по-различни механизми? Механизмите са много разнообразни, някои от тях доста префинени, други малко по-резки. Трудно могат да си обяснят така в едно предаване. Те минават преди всичко през темата за парите, работните места на близките ти, защото в провинцията всички познават всички и примерно ако детето ти е назначено еди къде си на работа, ма що си е вило детето на конкурс, в следващия момент някой слага ръце на кръста и казва: ти внимавай там какво си писала за общината, примерно, защото тя, извиняй, ма твоята дъщеря, тя нали работеше в енската служба там по някакъв начин с допирателни с общинските дела и нали понякога и това сработва. Разбира се, ние сме гърмени зайци, толкова лесно при нас не минават подобни трикове, но това е част от цялата панорама. По-скоро в провинцията има едно неразбиране на цялата публична среда и така нареченото гражданско общество относно това защо аджеба трябва да бъдат подкрепени местните медии и журналистите, които представляват тези вас, нали, нас, всички, тези хора с техните потребности. И в един момент, когато ти имаш желание да си удреш главата в стената, но да вървиш към решаването на някакъв местен важен обществен проблем, не твой, изведнъж обръща се и си оказва, че ти си сам. И тогава знаете ли какво става? Заставаш пред дилемата: ми аз сега какво да направя и как все пак, нали, да съм жив, за да оцелявам и да се издържам. И дилемата е: сега при мутрите ли да отида, при политиците ли да отида или при администрациите. И аз за себе си нямам решение на този въпрос. Защото, честно казано, нито администрациите и политиците, нито мутрите са моите хора. Моите хора би трябвало да са там зад гърба ми, когато аз се опитвам по някакъв начин с цялата условност на това се боря за тях. На мен, честно казвам, ми се случвало само веднъж в моята си журналистическа практика да ми спират материал. Само веднъж ми се случвало в регионална медия, а може би това е някакъв късмет такъв. Но в някаква степен аз разбирам и хората, които се опитват да поддържат регионални медии, защото те се издържат от реклами, те се издържат от договори за информационно обслужване с общините и дори самите администрации, самите рекламодатели да не пробват и да не се опитват да влияят пряко върху това какво излиза и какво не излиза като информация в дадената медия, при всички положения журналистите, които работят там, вече имат едно на ум. И тук опираме до автоцензурата, да, която е... Цензурата върши половината работа. Точно така, да. Това исках да кажа и аз, че в крайна сметка не е нужно да се обади секретарката на кмета или няма значение кой. Въпросът е, че ти вече знаеш това, знаеш, че финансово си обвързан с тези институции или тези фирми и оттам нататък много внимателно пишеш и много внимателно питаш. Понеже сме дошли в някакъв кръг на признания. Вие налагали сте си автоцензура по един или друг проблем? На мен също ми се е случило, между другото, като журналист за някои теми да просто да ги хвърлям в кошчето и да ги подминам. Не са били много важни и сериозни, но е имало такива теми, да. Ми тя автоцензурата му се проявява в най-различни аспекти. Едно е заради някакъв проблем, който би причинил материала. Друго е просто защото дали е момента. Дали е момента, дали би бил интересен, дали би бил подходящ точно сега.
дали би се сторил интересен, да кажем, на, нали, на медията, в която работиш. Това има различни аспекти. Може би, аз така като си мисля, обаче, като че ли в крайна сметка, може би трябва да приемем някакси философски всички тия неща. Те си ги има и може би е нормално. Няма независима медия в света, ми се струва. Нали, като си го мислим, модела винаги има от някой, който ще зависиш, винаги е нещо, което ще ти ограничава свободата. И просто, може би, общественият интерес вече трябва да се защитава, като се намери някакво сечение, което е много трудно. Съобразно проблем и начин на представяне. Но той има регулаторни механизми, които са измислени. Нали, някакси да оставяме нещата на съвестта на журналистите или на съвестта на редакторите или на пулса на обществото. Има регулаторни механизми. Друг е въпросът по какъв начин действат и се прилагат. За електронните медии има, за печатните има там. То не е и хубаво. Сега, примерно, нали, ние не трябва да искаме за нас регулация. Нали, има етичен кодекс. Да, нали? Не си просим. Не, да не си просим, да. Да, има етичен кодекс, който си е написан. Общо взето на хартия се стои и така. Автоцензурата е част от професията и част от начин на работа на всеки от нас. Аз не вярвам, че има някой, който би могъл да се закълне, че никога не си е налагал сам ограничения, докато е работил. Както тая крилата мисъл на Горбачов, че политиката е изкуство на компромиса, и в журналистиката е същото. В крайна сметка човек преценява кое си струва и кое не и кое би могъл да пожертва в името на нещо повече по-късно. Само че ако се върнем обратно на темата за натиска, на мен ми се струва, убеден съм дори, че нещата в София не са кое знае колко по-различни от тези в провинцията. Проблема извън София е този, че там дистанцията е много по-скъсена. Личен контакт, да. Който би бил невъзможен, да речем, тук в София. Да, на една ръка разстояние. Всичко е на една ръка разстояние и освен това, дистанциите са много скъсени в друг аспект. Пак ще се върна към примерите от Варна, но те са не най-близки с Ян. Да речем, покрай кандидатурата на Варна за Европейска столица на културата, стана известно, че, например, само с едно свое решение, преди няколко месеца, Общинския съвет във Варна е отпуснал на една електронна медия във Варна 80 000 лева, без ясен план за какво тези пари ще бъдат изразходвани. При мащабите на работа и при разходите, които една регионална електронна медия има, тази сума е твърде голяма. Като по-късно се оказа, че тя не е единствената отпусната само на тази медия, че суми в същия размер са отпускани на други печатни издания, на радиостанции, което показва, че много по-директно и много по-интензивно може да въздейства в случая общинската администрация върху медиите, отколкото това би се случило в София. Все пак тук нещата не са толкова явни. От друга страна, натиска е финансов, натиска е икономически, натиска е и чисто професионален. Докато в София все още един журналист, ако един журналист по една или друга причина остане без работа или му се наложи да напусне медията, в която работи, тук той може да обиколи по-голям периметър. Избор, има повече варианти за... Повече са работодателите. Повече са работодателите. Да, има варианти. Докато във Варна, не ми се мисли за по-малките градове, там нещата са 1, 2, 3. И се изчерпват с 3. От там нататък трябва да започнеш да повтаряш медиите, което вече те поставя в ситуацията да приемеш всички компромиси, които можеш и не можеш да приемеш, за да се върнеш на работа там, откъдето си ти се наложило да напуснеш преди това. И политическия натиск, той е съвсем явен. Пак в Варна собствеността на медиите е ясно политически оцветена. Ясни са хората, които стоят зад определени медии. Ясна е не толкова политиката им, ясно е не, че една медия е лява или дясна, или се стреми да бъде центристка, много претенциозно звучи, но ясно е коя медия, чии интереси конкретно обслужва, което обезсмисля съществуването на самата медия. Вестниците,
радиостанциите, телевизиите останаха вече по-малко от пръстите на едната ръка, но се превръщат в средства за разговор между политици. Те си говорят чрез медиите, които притежават. Това пък от една страна не е ли по-добре, между другото, защото поне знаеш, че то... медията, която не четеш, е по-добре. Да, да, е то... ясно, че обслужва еди кои си интереси. То, между другото, така мога да се ориентираш по това, какво става, какво се случва, да, нали, кой кога иска да рита по кокълчета. Само, че това... Само, че това е един дебат, който касае много тесен кръг хора. Примерно, съгласен там, съм, да. Не, или... Това е друг разговор, да, това не са медии. Това не са медии. Те не засягат обществото, не засягат обществения интерес. Които... На това, което изпаза сегна за политическата окраска, нали, във Варна е изключително ясно изразено, нали, последните няколко години. Само, че нямаше да бъде такъв голям проблема, ако, примерно, тази медия е лява и защитава някакви леви ценности. Тази дясна защита. А то се защитава конкретен бизнес интерес. Не е каузата, не е идеята, не е ценност, някакви ценности, а се на собственика на чорбаджията или там тайния благодетел, неформалния или формател, а формален, но се е конкретния казус бизнес или там някакъв проблем, който има да кажем с правосъдието. Или... И всеки път е различно. Един път той може да наплюи своите, друг път, другите, трети път. Но, пак казваме, всички тия неща са едно умалено копие, на което се случва в държавата. Защото не може, нали, не могат да се делят нещата и не могат да се разглеждат, да се разглеждат отделно. Още нещо, което ми се струва важно, пак в тая част от разговора е, че ясната зависимост на медиите от конкретен политическа или бизнес фигура осуетява всеки опит за създаване на общност от журналисти в градовете извън, извън столицата. Да, едини ли са журналистите, поне когато бъде нападнат някой колега журналист, било то физически или чрез някакъв друг механизъм? Слава Богу, не ми се е случвало поне на мен да не си спомням от доста дълго време насам да е имало точно такива случаи на журналисти, които да са били изправени пред някаква директна и явна заплаха. Но дори в случаи, в които е необходима журналистическа солидарност, дори и по отношение на разработвана тема, защото е обществено значима, дори в тези случаи липсва солидарността и това е един от основните проблеми. Защото, да речем, аз вероятно съм пристрастен към темата за правата на малцинствата, за етническата толерантност, но в България тези теми са трудно възприемани и от обществото. По принцип е така. Но ако журналистите не са единни в моменти, когато е необходимо вземането на принципна позиция, тогава се обезсмисля всяко усилие за защитаване на някакви ценности. Ситуацията с отношението към имигрантите и към чужденците беше достатъчно показателна. Видяхме как реагираха националните медии, видяхме как тече дебата, видяхме, че тези, които се опитаха да защитават някакви общо човешки ценности в този дебат, останаха изолирани и абсолютно сами. Да не говорим, че извън София този дебат се превръща в истерия и реакциите са не само истерични, но са и твърде плашещи. Случаите от моята практика са достатъчно показателни точно в тази посока. А на какво се дължи тази липса на солидарност? Тази липса на солидарност се дължи на... Ако една медия е ясно корпоративно или политически зависима, няма как журналистите, работещи в нея, да се обединят на чисто професионален принцип с колегите си от други медии. Това може да стане само в една нормална медийна среда, в която журналистите са работят, защитавайки платформата на етичните норми на медиите, ако спазват журналистическата етика и принципите на работа в медиите, тогава на базата на тези общи принципи биха могли да формират някаква общност. Ако всеки защитава тясно корпоративни или тясно политически интереси, няма как да се формира общност от хора, дърпащи, грубо казано, чергата в различни посоки. Ана в паузата каза, че всъщност в Стара Загора журналистите са доста солидарни помежду си и си помагат и са съпричастни един към друг, когато това се налага. Да, аз не мога да се оплача от липса на солидарност. Слава Богу, както и Спас каза, скоро не ни се е налагало да се обединяваме така и да защитаваме колега, защото е бил нападнат по някакъв начин. Но като цяло на мен ми се струва, че средата, в която работим, е доста комфортна. Ако има някакви важни теми, които касаят местната общественост, обикновено те се отразяват от повечето медии.
Друг е въпросът дали ако някой е напипал някаква тема и след това другите медии подемат същата тема, го цитират, нали? Но то това е повсеместно. Това не е за първенството въобще... е страшна битка. Да, но пък в крайна сметка, честно казано, в една такава среда и в... ние нямаме кой знае колко на кого да се доказваме поради липсата на каквато и да било конкуренция, както стана ясно преди малко, защото медиите са краен брой. Така че и в този смисъл тази липса на конкуренция, която по принцип би трябвало да се възприема като нещо лошо и нещо не много градивно, в един момент се оказва позитивна, защото някакси успява да фокусира важните за обществото теми. Колкото и да е странно това. Много се радвам за Стара Загора. Надявам се, че така и във Варна, но понеже Сливен е един още по-малък и така главоломно западнал през последните 10 години град. Това, което си мисля в момента е, че обедняването води до тотално разпърчатосване на медийната среда, за жалост. Не, че ние колегите в Сливен не се подкрепяме, но когато става дума това да се произведе и финализира като краен продукт, понякога просто някои от колегите и медиите отказват да го направят, защото не им е платено. Става дума за някакви много жалки жълти стотинки, но така боя се, че има и подобни съображения в някои от случаите. И другото, което исках да кажа е, че за жалост много от сериозните колеги журналисти, не само в Сливен, разбира се, в цялата страна и на всички равнища, така се оттелиха някъде в техните тихи пристанища и пишат за някакви медии своите сериозни коментари, примерно дори в блогове понякога, които наистина имат достатъчно добри качества, но те, как да кажа, те са индиферентни към някаква солидарност, някаква среда и такива неща. Вероятно са доста уморени, обезсърчени от всичко, което са преживяли. Нямам представа, но това е моето лично обяснение. Другото, което повече ме безпокои, е, че така напористо излиза едно ново попълнение в журналистическите среди. От едни, съжалявам, че ще го кажа, но доста повърхностни в определена своя част и процент млади хора и девойки, които така доста звездомански подхождат към професията и за тях е голяма чест и гордост да ги покажат с микрофон в ръка. Всъщност тая регулация, за която става дума, смисъла на професията, постамента на професия, на тях изобщо не ме ясен. Каква солидарност да очакваме всъщност от тях? Аз не знам. То няма и кой да им го обясни, за съжаление. Няма кой да им го обясни, за съжаление, да, както казва ни. Аз как да кажа нещо, като не говорим за солидарността. Значи, те на централно ниво лечат тия неща, но по места още повече. Трябва да кажем абсолютно самократично, че има колеги, които просто са не служители на определен чурбаджия, ами стават, очевидно и го искат, с хъс стават кучета пазачи на него, на съответния благодетел. Стават негова боксова ръкавица. Гвардия. Гвардия. И то не е, усеща се, че не е по силата само на... ведомостта за платата, нали, хайде да кажем, би бил оправдан, нали, всеки си вари хляба от някъде, го правят с мерак, с настроение, това нещо. И се престарават. Има ги такива много. И как да бъдем с такива хора? Аз не искам да бъда част, нали, солидарен, примерно. Нали, така че това вече са малко по-вътрешни наши проблеми. Спаси оптимистично. Оптимистично. Винаги човек винаги трябва да бъде оптимист, дори когато изглежда абсолютно невъзможно. Но в крайна сметка, когато нещата са толкова зле, няма как да станат по-зле. Могат да станат само по-добре. И си мисля, че от тук нататък, вероятно след години, когато икономическата среда в България стане не така трагична, защото за нещо по-светло поне ние няма как да мислим от сега. Тогава ще се върне и желанието за работа по правила, защото качеството на журналистиката, т.е. качествената журналистика създава другото отношение към професията и към продукта й. Медиите са бизнес. Добрите медии са скъпи медии.
няма как да не дойде, момента, в който някой ще осъзнае този факт и ще разбере, че с една ограничена политически или тясно корпоративно медия не може да печели толкова, колкото би могъл да печели с една медия, развита по правилата на професията и на бизнеса. Тогава, когато медиите се превърнат в бизнес, дори и регионалните медии, тогава и средата ще бъде вече далеч по-различно от това, което виждаме сега. Надявам се тази промяна да тръгне от големите икономически центрове в страната, такъв какъвто Варна някога беше и какъвто, за съжаление, в момента не е, такъв какъвто са и Стара Загора, и Сливен са били, и други градове в България. Трябва да гледаме, да се опитваме да гледаме оптимистично, макар и погледът е отправен много далеч зад хоризонта. Разрешение може ли? Къде виждате ви разрешение на тези проблеми, които вече близо час си говорим за тях? Ами, аз да си призная пак, понеже, нали, доста откровено тръгна моя разговор с вас. За мен медиите не са бизнес. Някакси това ми звучи като лекарите, че са търговци. Съжалявам, че го казвам. Разбира се, има такива финансови съображения, фактори и правила, но ако медиите са бизнес, те просто ще станат едни придатъци на определени икономически по-явни, по-мътни и по-тъмни субекти, което не е моето разбиране за нещата. А що се отнася до перспективите, аз мисля, че трябва да влезем в функцията на помогни си сам. И някакси за централните медии и София не знам, но ние от провинцията като че ли трябва да си направим някакви наши неформални мрежи за подкрепа, за обмяна на информация, ако щете, когато някой от нас е застрашен или заставен да прави нещо, или малтретиран, ако щете, заради професията си. Просто да си имаме една такава защитна мрежа, като в цирка, която да ни пази при падане. Но тази мрежа може да ни върши много хубава работа и примерно когато се правят журналистически разследвания, защото, пак казвам, в малкия провинциален град, където всички те гледат под лупа, защото ти си един много важен журналист. В кавички, естествено. Е много хубаво да има някакъв размен. Така че, примерно, Аня да дойде в Сливен, когато аз извъна и каже, абе, тук има едно разследване, то е много важно, много интересно. От съществена важност е за цялата държава и така. Обаче мене, нали, ако тръгна сама, веднага ще ми отрежат главата и какво правим с това разследване? И така да има някой да се отзове и да направи. А другата надежда, която аз виждам, е в, така да го наречем, журналистическия облак. Там, където, нали, се съхранява някаква база данни, някакъв обмен. И разбира се, в новите социални мрежи, където Фейсбук за журналисти. Понякога съм, да, изключително възхитена от това, което хора, не професионалисти, пишат. Да, може би тук там с понякоя правописна грешка, но то е толкова истинско, толкова вярно, толкова креативно. Че неграмотното писане, печатането... Да, имаше наскоро един материал, този въпрос. Ана, последни думи. Последни думи? Ами, аз съм съгласна, че може би наистина трябва някакви по-тесни връзки да поддържат журналистите по регионите помежду си, защото лично аз съм се запознавала с мои колеги от други градове на България на семинари в Брюксел. Така че и може би Асоциацията на европейските журналисти и въобще подобни организации биха могли да подпомогнат нещо подобно. А иначе относно качествената регионална журналистика, за моя щастие аз съм участвала в един такъв проект, който успяваше да бъде политически независим и икономически независим, или поне така изглеждаше на публиката, на нашите зрители, което не е малко, смея да кажа. И това нещо е възможно, случва се, то печели доверие, то има своята аудитория, за съжаление не издържа финансово. И аз призовавам журналистите да се събират по-често на боб с гърне и да говорят неформално, защото така се създава и общността, и добрите здрави връзки помежду им. Останете с програмата на Блок Радио Землянка. Гости в студиото
бяха Анна Турлакова, Марияна Иванова, Спас Пасов и Диан Божидаров. Или аз съм Илия Вълков, Андрей Аспърхов беше тон режисьор. До скоро! Медиатор за медиите, такива каквито.